Еуфорията в града е огромна. В момента в Фейсбук нашия клуб има сайт, който е създаден специално за клуба, където се призовават всички граждани, които са извън територията на общината, да участват в празника на 8 октомври. И се надявам да бъде един голям празник за града като цяло. Стадиона ще бъде пълен, с настроение ще ги посрещнем и господин Пенев да се приготви за един здрав матч от страна на нашите футболисти. Искаме просто да се представим ние на ниво, за бъдещето, което е на отбора. Очакванията не са много високи. Ще се радваме, ако завършим наравно с тях и това ще е добро постижение за нас. Искаме да е хубав матч, който не сме изиграли до сега. Искаме срещу Литец да го изиграем. Еуфорията е много голяма, създава се психоза, и то положителна психоза създава, че от Разград доста хора да гледат двобоя. И подхожда много сериозно. В понеделник правим организационен щаб във връзка с провеждането на срещи, но ще мине на много високо ниво, това и гартирам. И пак искам да кажа, че отбор на Ловеч да ни подценява този мач, защото ще правим много сериозна организация. Очаквам все пак да има много хора, защото ние сме на едно малко населено място, където когато има такива големи събирания, нали, еуфорията е много голяма. Агитка ще има голяма, предполагам, цялата селищна система. Тук може би от другите селищни системи ще представляват агитката. Очаквам поне 2-3 хиляди човека да присъстват на това събитие. Мислим, че всички населени места от нашата община ще подкрепят. Очакваме ги с нетърпение и целият отбор се събрахме и ги очакваме. И мислим, че един хубав матч ще направим с тях. Мисля, че има какво да научат от момчета на Литекс. Все пак са шампиони на България. И мисля, че той е контакт и занапред може така да се направи на традиция с тяхни съгледвачи, да дойдат да видят наши момчета и може би ще излезе един нов Любо Пенев и от град Завет. Очаквам доста хора да присъстват, около 5-6 хиляди жители на общината. Се надявам да бъде един хубав празник за града.